Тук сме малко след края на първия ден на форум развитие в село Баните. Тук сме с господин Зарко Дурев, един от хората, който така може да кажем, че е строител на съвременния облик на региона. Разкажете малко повече за вас. Знаем, че вие, вашата фирма е един от подизпълнителите и т.е. един от основните така участници, който построи първия язовир в новото време така на България, язовир Пловдивци. Благодаря ви. Малко ме надценихте. Всъщност аз съм един от строителите, и то най-вече на инфраструктурно и промишлено строителство. Има доста колеги, които имат също много значим опит и реализирани проекти. Но наша гордост е действително стената на язовир Пловдивци, като един изключително сериозен инфраструктурен проект, построен от българска фирма. Ние сме подизпълнители на Главбългарстрой, те бяха главен изпълнител, но изцяло 100% изпълнен проект на стената на язовир Пловдивци от нас. Това, разбира се, не е единствения проект. Можем да се похвалим и с голф игрището Лайтхаус, което сме построили ние. Може да се похвалим и също с участие в строителството на листови съоръжения на Пампорово, с най-голямото свачище на Райковски ливади в Смоленска област и други такива по-малки, по-големи обекти, но с желание да направим още повече за всички. В този ред на мисли, разкажете за тези големи проекти, които вие реализирате, различни инфраструктурни, като например голф игрището, което сте изградили. Какви са проблемите в момента, какви са предизвикателствата, които стоят пред вас и за които ви трябва съдействието както на местната, така и на националната власт? Те не са конкретно за мен. Те са полза за всички. Едно развитие на региона ще доведе до полза на блага от всички живеещи и гостуващи в региона. Защото, примерно, развитие на туризма да се даде възможност от страна на държавата и съдействие на хора, които имат инвестиционни намерения от типа на голф игрища, високопланински ски курорти, защото се вижда, че височината на Пампорово е недостатъчна с изменението на климата. И има такива наченки на проекти, които могат да доведат до много повече атракциони и възможности за развитие на областта във всяко едно направление. С развитието на инфраструктурата могат да се развият други предприятия, с развитието на туризма, с даденостите в Родопите да се развие туризма и отделно, както планинско животновъдство ли ще бъде и селскостопанство, зависимост от това до каква степен държавата може да стимулира. А за всичко това ще има нужда и от нас, за да ги построим тези обекти. Казахте вече, отворихте дума за инфраструктурата. Кой според вас е така, може би, най-важният инфраструктурен проект за целия Родопски регион? Не само за Смоленски, но и за Кърджалийска област. В интерес на истината, това е една област, която е единствено и само на колела. И от малките деца до всички, до най-възрастния човек, му е известно Смоленска област, че е необходимо да има изключително пътна инфраструктура. В момента Смолен е изолиран от към път както на юг, така и на север, така и на изток, така и на запад. В интерес на истината, Смолен е един от най-изолираните от към пътна инфраструктура населени областни градове. Така че в тази посока Не е моя инициативата, не е моя идеята, разбира се, тя е идеята и на екипите на АПИ, и на други хора, занимаващи се с инфраструктурно строителство в България, инвеститорски организации, че трябва да се изработи, трябва да има допълнително изградени пътни връзки между големите населени места, свързани с Смолян. Скоростни пътища задължително, поради факта, че няма нищо друго. Така, мисля, че може би трябва да кажем в този ряд на мисли, че разширението на пътя, който е Пловдив Смолян, всъщност е една от най-важните, може би, така, стъпки, които са за свързаността на този регион. Ако ме питате за лично мнение, аз съм категорично против разширение, аз съм по-скоро за още едно платно от другата страна на реката, с цел да може да се обособи еднопосочно движение в една голяма част по трасето, защото едно разширение би затапило и достатъчно тесния път. Нали?
Така че това ще създаде достатъчно неприятности, а няма да даде този ефект, който се очаква. Нали? Така че видяхме по време на рехабилитацията, че беше изключително удачно, че беше изключително трудно. А с отварянето на трансграничния пункт Родозем Ксанти ще увеличи трафика и това би създало съвсем големи затруднения, в случая и риск за човешки животи. Нали? Защото пътниците и водачите се изнервят, предприемат се рискови маневри, изпреварвания най-вече и така нататък. Пътя не е достатъчно широк. Смятам, че това е мое мнение още веднъж, но не е и само, разбира се, има изключителната икономическа необходимост от скоростен път Асеновград-Смолян. Освен това, мисля, че е важно да кажем, освен със строителство, вие се занимавате също така и с туризъм. Кажете се пак, какви са перспективите според вас, какви са предизвикателствата, които туристически и хотелерския бранш в региона среща? Вижте сега, колкото и да срих да се повторим, отново отиваме до пътищата. Много често наши гости се възмущават от това, че сме далеч. А не, че сме толкова далеч, а толкова е трудно трасето Пловдив-Родозем, примерно. Това е най-тясното гърло, за да дойдат хората при нас, защото от София до Пловдив лесно идват, от Бургас до Пловдив лесно идват, но от Пловдив до нас е най-голямия проблем. Значи, отново опираме до този проблем. Ние след като нямаме комуникации, няма как, нали, да осигуриме достъп на туристи или да говорим за някакъв сериозен туристически отрасълна. Да, имаме едно Пампорово, да, и всички виждаме колко е трудно. Затова имаше инвестиционни намерения да се изработи и проекта Перлик, да се търсят по-големи височини във връзка с промяната на климата. Имаше проекти да се изгражда голф игрище високопланинско в нашия регион. С цел те самите по себе си, аз, защото имам някаква култура в това отношение, не са конкурентни, всяко едно е строго индивидуално, така че има нужда от такива мераклии като мен и останалите, които да могат да дойдат да играят в не толкова класни голф игрища, за да придобият първоначална култура за игра. Нали? Защото иначе на класните ние не можем да отидем първо, камо ли да се научим някъде. Че в региона вече има колко? Две ли са голф игрища? Не, в региона няма. Няма. В България има много, но в този регион няма. Имаше само намерение, но нещо спрях и аз не случайно казвам, че това е една добра възможност, защото има хора, които искат да инвестират, да направят нещо подобно. За финал, господин Дурев, нещо, което попуснахме да ви питаме, все пак сте човек, който е тук в региона и познава най-добре проблемите. С риск ние до някъде, след като направихме този язовир, нуждите за задоволяване, нуждите с питейна вода за голяма част от областта могат да бъдат спокойно решени, разбира се, с необходимата рехабилитация на съответните водопроводи и изграждане на нови такива. В момента усилено е минало и строителството на интернет окабеляване с оптични връзки и така нататък. Значи ние можем да кажем, че що се касае до водоснабдяване, до интернет връзка, И дадености природни, които ги имаме, остава ни само едно – достъпа. Трябва да имаме достъп. И отново се връщаме на проблема с пътищата, за да развием региона.